Къде са ушите? Покажи. Какво имаш ти? Си. Какви сте уши? Към гледам. На кой са ушите? Моле. Не са ли на Зайко? Зако. Да. Гледам. Давай да пееме. Като го После. снимаме. Удо. Маца. Совник. Така. Слъскави. Вици. Стрелчи. Чи. Удо. Маца. Совник. Така. Слъскави. Вици. Стрелчи. Чи. Тик. Так. Тики. Така. Така. Тати. Ставайте, де. Ставайте. Ставайте, де. Чи. Чи. Тик. Так. Так. Тики. Така. Ставайте, дечица. Тик. Так. Тик. Тарло, какво имаш ти на качулката, бе? Так. Какво имаш на качулката? Тата, къде са ти ушите? Къде сте ушите? Що е рево? Така. На кого са тези уши? На кого са ушите? Мой зако. На Зайко. Да. На колко си годинки? Три. Още не Още си не на си 3. на 3, още малко. На колко си сега? Две. Мгм. Точно така. Да. Така ставаш на 3. Обаче гледа самолета, защото самолета е на 4. На 3. Три. 3. Искам три. Ще станеш. Кажи 1. Да броим. Давай да броим. Давай да броим. 1. Браво. Точно така. Да, така е 3. Давай сега да броим. 1. 2. Давай. Не с пръсти. Казвай. 1. Две. После. Три. Четири. Пет. Шест. 7. Седем. 8. 9. 10. Браво. Таро, я изпей. Йо. Йо! Искам песен Лизло. Не работи. Не работи телевизора. А на телефона? Няма интернет. Няма интернет. На телефона на Я кажи една цунка чао. Искам гена. Кажи лека, но. Искам гена.